Аз и някой друг да се справи пред мен, аз да седа, нали ще оставиш? Да, бе, аз това си мисля. Той седи и са кефи, че иде страх. Ти с другата. Това ще е дигаме. Тук ми харесва, ми прилича на Емилия. Самата тя. Братовчет, покажи колко са обичате с кулгаринка. Значи сигурно, Баш обувките, ма. Бутуши. Как това са бутуши за такова. Следиш на живота си. На живота си. Взимано. Бог? Яще. Още ли бой си? Бой ли искаш? Не посяли ли? Такова иска, не посяли, че ще стисне. Кажи. Къде да рече, бе? Ой, виж как къса фризера. Ама още искаш и бой? Мале, батък се. Мале, телефона, какво съм видя, се научи прави нещо друго. Виж жената, бе. Как не един Не ми са моли на колене, не ми са... Кажи Аллах, да си светен. Иска ми прошка, целува ми крака. Снимай прическата напред. Мари, колко са. Манига си справи, манига, че си справи тя. Гледай! Аз си пускам тя да биеш. Що удръж? Чакай да й направя място. Костадинки! Чак, малко, само се засмее. Не на мене. Пострада стената пострада. Мале спокали стената. Гари ли са силно? Чакай не, ти ма биеш са. Мале как се чувствам. Гари ли са силно? Извинявай, о. О, де, стига ма бие, де. Ще спока ми лепеше. Братовчет, гледаш, че предадете дупка стената. Чакай, спокойно си, дишай. Дишай спокойно. Дишай, ма. Малко мозък. Ще изнесе малко от мозъка, ма ти мозък Гари ли диши. са силно, я? Вече го има много. Чакай, че има кръв тече. Мале, вярно, не, последно Мале, тече. чакай, стой, не мръдай. Стиска зъби. Това мина, тя че не мога да ме додари да си добре. Ой! Не ръпай, бе. Не ръпай. Поснима го. Това си тръпка, ще го направя. Ако те пуснеш, ще ме удръши. Ми няма да пусна тук. Чакай да го дам поне на пауза, че ми представя О! сме. Засмечи. Качи го в Фейсбук. Напиши картача на стената. Не дупка в стената. Аре да, стига му удари. Гледай, пускам те и ти почеш, веднага. Кой си? Гледай. Ох! Аз ще щека глава. Чакай да снимам стената. Чакай си сама. Чакай стената. Али, аз си го изкара на това да. О! Аз ще снимам. Чакай. Чакай да снимам стената, чакай. О!